Здравейте от Пловдив, в случай изложението на училище Смарица, в което участва хомеопатична аптека Авита, като единствената българска онлайн хомеопатична аптека лицензирана. И сме поканили тук Лилия Димитрова, която е член на управителния съвет на хомеопатично общество в България, да си поговорим за хомеопатичното общество, за неговата роля в развитието на хомеопатията в България и по принцип на тема като хомеопат с хомеопат, така да се каже. Аз съм доктор Петър Найденов, туристичен лекар хомеопат. И така, първият въпрос, Лили, това е каква е мисията на хомеопатично общество в България, от кога работите в тази област, какво до сега сте направили и какво смятате да правите в бъдеще? Аз първо искам да благодаря за поканата за участие в това мероприятие. То се оказа много интересно и според мен доста полезно за децата, а и е хубаво родителите да се запознаят още повече с възможностите да си закупуват лекарства и съответно да имат достъп до хомеопатични лекарства и хомеопатична терапия. Що се отнася до Сдружение Хомеопатично общество, на което аз съм член от момента, в който се заинтригувах от хомеопатията, то е най-старата хомеопатична организация в България. Създадено е през 1993 година и всъщност е създадено от хората, които са били участници в първия курс, организиран от Лондонския колеж по класическа хомеопатия, по тяхна международна програма, с идеята хомеопатията да се популяризира сред източноевропейските страни, които вече са извън така наречената желязна завеса. И този курс се оказва много полезен и много популярен, защото първите 3 курса, организирани от Лондонския колеж по класическа хомеопатия, събират страшно много последователи. По това време всъщност всички и лекари и нелекари имаха право да практикуват хомеопатия, а Сдружението е създадено, т.е. организация с идеална цел, и нейната цел е да популяризира хомеопатията по възможно всички начини, да организира курсове за обучение по хомеопатия, курсове популярни за граждани, за справяне с травми, курсове за родители и изобщо всички неща, които да покажат, че хомеопатията има място в нашия живот. Защото хомеопатията не е само метод на лечение, алтернативен метод на лечение. Хомеопатията е начин на живот. Следвайки нейните принципи, ние всъщност можем да живеем много по-добре, много по-лесно да се адаптираме към проблемните ситуации и да ги преминаваме без те да водят до някакви сериозни последствия. Да, всъщност от ден първи и до ден днешен целта на хомеопатично общество е да популяризира хомеопатията. Съответно, от тази организация никой няма някаква материална изгода и всичките хора, които се занимават с тази дейност, са хора, които един вид горят в хомеопатията и искат тя да бъде достъпна за все по-голяма и по-голяма маса хора. И наистина така се получава в годините, защото след акциите на скептиците на Запад за дискредитиране на хомеопатията, някак си като че ли българите се оказаха с доста по-прогресивно мислене, отколкото част от западноевропейците, защото те продължават да търсят хомеопатична помощ не само за конкретни болести, за конкретни проблеми, ами търсят помощ и за проблеми, които са свързани с децата им, когато те тръгват на детска градина, когато тръгват на училище, когато майката трябва да отбие детето и да спре да го кърми, когато то има някакви колики или с нещо не се справя. И реално по този начин целите семейства се развиват и минават на по-добро ниво на здраве. А как виждаш бъдещето на хомеопатията и какво според тебе трябва да се направи и какво хомеопатичното общество прави в посока към популяризиране на метода, така че той да навлезе в повече семейства? Аз казах вече, че ние организираме курсове за
запознаване с хомеопатията, за основите на хомеопатията, организираме така наречените професионални курсове за хомеопати, които се разпознават на Запад като професионално обучение по хомеопатия. Съответно, ние сме членове на Европейския централен съвет на хомеопатите от 2002 година и спазваме всичките тези техни водещи изисквания, свързани с обучението по хомеопатия и начина, по който то се провежда. Така че, реално погледнато, нашите кадри, когато си вземат изпита, те имат достатъчно добра квалификация, за да могат да бъдат разпознати като хомеопати. Като такива ни разпознават в Индия, в страните, в които ходиме от време на време на практика или имаме някакво сътрудничество с тях. Съответно, каниме много известни лектори от чужбина. Едни от най-известните лектори са идвали при нас, като доктор Фарук Мастер, който води лекции по целия свят, Джереми Шер, Дидие Гран Джордж. И всички тези хора са споделили своя собствен конкретен опит и невероятно голям с нашите курсисти, което съответно е вдигнало доста нивото на обучение. Тоест на световно ниво, реално? Реално на световно ниво. И тук искам да кажа, че дипломите, които издава хомеопатичното общество, се признават в редица европейски страни, нали така? Точно така, там където хомеопатията може да се практикува от всички. Тоест не непременно, не е длъжен човек да бъде лекар непременно, за да практикува. Точно така, хомеопатията е от страна, например, е Германия, кои още? Така, Германия, Швеция, Англия. В Англия по-голямата част от хомеопатите са не лекари. Лекарската организация на хомеопатите е с доста малко членове, но от друга страна ние имаме сътрудничество с всички организации, и с лекарски, и с нелекарски организации, и това е целта. Ние да работиме заедно в името на бъдещето на хомеопатията.